Здравейте хора, това е моят първи клип и тук съм ви подготвил, както виждате, топ 5 страховити места в България. Подбрал съм ви само най-интересните факти и нека да започваме. На пето място е седлото в Странджа. Едно от местата, което крие мистерия, зловещи истории и неизискани истории е местното седло в Странджа. През 1981 година там е открита карта от животинска необработена кожа с неясни знаци. И манярът, която е намерил и е занасен на Людмила Живкова, която е била председател на Комисията по култура и която се увеличава от мистериозни находки. Тя е от своя страна занесла картата на Ванга, за да разгадае загадката. Прочицата казва, че преди много години в тази местност са дошли хора от Египет, облечени по странен начин. Били с подобни на нашите кукерски костюми. Според нея там има гроб на жена, която държи жезъл от извънземна материя. Ванга настоява никой никога да не се рови там, за да не започват разкопки, защото това вещаело опасност. Сигурно се питате, кое сме избрали на четвърто място. Ето го и нашето четвърто място. Дупката в Царичина. Сигурно повечето от вас знаят, а може би си спомнят случая в Царичина. През 1990 година по все още спорни причини в село Царичина започват тайни разкопки, организирани и ръководени от генералния щаб на българската армия. Според официалните данни, причината за тях били странните сигнали, които екстрасенса Елисавета Болинова получавала. Тя твърдяла, че извънземни сили и диктували послания, в които се казвало, че в селото е закопано първото човешко същество, живяло някога на земята. Не след дълго разкопките били прекратени, а дупката в Царичина затворена завинаги. Ето хора, че стигнахме и до нашата топ 3. На трето място сме ви подготвили прокълнатата къща в Мусачево. На около 20 км от София в село Мусачево съществува една къща с зеещи празни прозорци, която е необитаема от десетилетия. Местите твърдят, че колкото и каквито брокери да са се опитвали да я продадат, така и не се намерили желаящи да я вземат. Причината съвсем не е била високата цена, хора. Напротив, хората наричали още къщата за 1 лев, защото през последните години висяла обява с безумно ниски цени. Но резултат отново няма. Какво кара всички да бягат от тази къща, се питате? Според едни под къщата има турско гробище, а според други там са заровени прокълнати жълтици, които носят смърт на заселилите се. Местните разказват, че преди много години семейството, което построило къщата, мистериозно умира. Същото се случва и с следващите собственици. Трагедията се разраства и трети път. От тогава никой не смее да припари до имота. На второ място, хора, сме ви подготвили село Сив кладенец. Другото село, в което животът си отишъл, е село Сив кладенец в Родопите. Тук всичко тъне в мистерия в една зловеща следа за отминал живот. Любопитното е, че през 1913 година най-масово се зловеща в 1913 година цялото мъжко место и го запалва. След това зловещо зверство оцелели няма, а някои започват да наричат селото източно-родопския батак. Селото се обитава от един единствен човек, който въпреки разхвърлените бетонни руини не желая да си тръгне. Представете си, селото се обитава само от един човек. Вие да сте в това село и въпреки всичко не желаете да си тръгнете. Аз бих си тръгнал. А вие... хора, може би от самото начало се питахте какво сме ви избрали на първо място. Ето го и нашето първо място. Призрачните сватбари. Шишенци е видинско село с най-много 120 жители. Дали случайно или не, 80% от хората са с сини очи. Те наричат това дарба. Запиташ ли ги за прокълнати места или хора, до един ще казват, че това са призрачните гласове на мъже, жени и деца и думкане на тъпани, които всяка вечер се чуват из цялото село. Започват след 21 часа и продължават до 5 сутринта. Според легендата, още преди турско време сватбарите тръгнали към Шишенци. По пъти ги нападнали татари и ги избили до един. Останали само гласовете, които и до днес търсят покой за душите на невинните жертви. Според друга легенда, сватбарите влезли в пещера, за да се скрият от татарите и мистериозно потънали в нея. Хора, това е нашите топ 5 места в България. Страшни места в България. Подбрахме ви тях като за първи клип. Дано да са ви харесали, защото доста се постарахме. Вярвате ли ми или не, от 2 часа правим този клип. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала, да споделите клипа с ваши приятели.
за да се разрасне канала по-бързо. Много благодаря на Деница, която е моята братчетка и ни помогна много за обработката на този клип. Това беше от мен. Ще се видим в следващото видео, хора. Чао!